Здравейте! Все по-често ми задавате въпроси дали имам корекции по лицето си. Всъщност нямам никакви корекции и съм с малко странни разбирания по този въпрос. Но искам да ви кажа нещо, над което ми се иска да се замислите. Всеки има право на избор какво да прави със себе си, но много често, за да бъдем външно красиви, трябва да погледнем и вътрешното си здраве и дали нямаме някакви проблеми вътрешни, които трябва да оправим, и след това да прибягваме към външните корекции, защото няма как да сме красиви, ако всъщност отвътре сме загнили. Мисля, че е доста мъдро това, което ви казвам, и апелирам да се замислите над